Добър ден! Здравейте, уважаеми приятели! Поредна позитивна тема днес. Пластични операции. Да. Чупим рейтинга епизод след епизод, след депресия. Време е да си поговорим за пластични операции. Това момчето, доволна, момчето зад кадър, ядо не си кърпички, че е чувствителна тема за... Ех, че забавно! Аз вече го надживях. Но имаше. Ще върне спомена, може да го отключим пак. Но пък разбрах какво съм бил преживял. Какво? Всъщност, как беше човек? Body... Дисморфия. Дисморфия, дисордър. Това е било, което съм преживял. Е един вид... недостатъците, които всъщност ти си виждаш до такава степен да ги приемаш за тежки, че нали, да не искаш да излизаш навън, да не искаш да това се социализираш. Това да. Това съм го... Това дай съм го новата ти... Дай новата тема. Ма, то е свързано... видях една статистика, че поне 15% от хората, които си правят такава операция, след това изпадат в такова състояние. На носа ли? Не, или въобще, каквато и да е. Каквато и да е. Да. Гърди... пенис, нос, всякакви работи. Как си да е? Няма да задълбава. Ами увеличават си пенисите хората. Чичо Васко Азис не видя ли, че той... Не кара... съм видяла. Да. Преди години той го постави това нещо. Не знам още хора са си подлагали. Но да... това е много сериозен проблем. Шегата на страна. И според мен това е основната причина, моето лично мнение, да не го препоръчвам на никой. Да не си прави пластични операции. Защото след това има поне 15% шанс да изпаднете в тежка депресия и никога аз не, да не се пренемете. Аз пък не съм на същото мнение, Севте. Еми, да. Само дето и ти колко операции си правила? На носа ли? Ми не знам колко други колко имаш. Имам две операции, аз на носа като теб и клепача горния също съм справил операция. А, така. Но там не може много да се каже, защото вече е пак също като преди. Защото пада си времето. Аз от дете имам паднал клепач и то се дразнещо, особено вечер като си уморен, защото ти буквално може да ти натиска миглите. Здравословен проблем, викаш. Не, дразнещо е. Ага. Да, ти по-изморен вид. Много хора, между другото, много мъже се правят тази операция. За първ път чувам. Да, блефаропластика се казва и това е, с това се записвам аз. Добре, ми може да разкажем за нашия опит, освен. След като е била, очевидно, щом си правят две операции, не си била доволна от първата, нямаше ли период на някаква травма, такава психологическа? Не. Не, то проблема беше, че след първата, първата ми операция беше супер нелепа, защото уж в някаква клиника там в Белгия, тя беше за 40 минути, сестра ми слезе да вземе кафе и сандвич, върна се и те и казали, ами тя ще се буди всеки момент. Коя е тази операция? Не знам. И всъщност от начало, като че ли беше окей, нямаше кой знае каква промяна, но беше... окей. И после с времето ставаше все по-зле и все по-зле. До момента, в който мен носа ми беше по-зле, отколкото преди да си го оперирам. Аз затова го оперирах втори път. Той наистина вече беше станал по-зле. И това очевидно не е било целта. Иначе аз не си харесвах носа. Просто не го харесваше пак и след операцията. И преди и след операцията, да. Просто не... Но нямаше някакво, кой знае каква сериозна травма ами, психическа. Вече, преди да си направя втората, виждах, че не е добре. Да. Дразнещо беше, защото когато си взел решението да се подложиш на нещо такова, както и в твоя случай, да. Най-малко искаш да е неуспешно това, нали, да стане по-зле. Очевидно го правиш, за да изглежда по-добре. Мисълта ми е, че аз точно заради това съм против пластичните операции, защото всъщност се говори с една такава лекота за тях. Абе, ако не си харесваш нещо, оправи го, нали? Няма проблем. Точно си, ако ти е комплекс, направи го и го отрежи едва ли, не? И го подобри. Всъщност, има много случаи, в които не се случва така, както си представяш нещата.
и процента на хората, които са недоволни след това, е много голям. Mm-hmm. И е добре да си дадете сметка за това, че има много, айде, ако не е много голям процент, бе, поне 20% според мен. Може и по-голям, да. Да не процента. Се харесате и това нехаресване всъщност означава да изпаднете в боди... Оф, не задължително означава. Абе, точно не... това означава и това са официални статистики. Може, човек. Ето, защото всичко трябва да е толкова драматично. Винаги може да не си харесваш резултата, няма нужда да си изпаднал в боди дисморфия или каквото и да е било. Боди дисморфия, дисордър. Ами защото това целият са един официални дизордър, статистики. 100 души се подлагат на такава операция и 15 след това изпадат в добре, състояние, в което окей, не се харесва. И това съм... не е... Ето това, което ти правиш, казваш, също не е окей. Ти го казваш така, се едно всеки ще изпадне. Не, това е супер реален риск, за който никой реален никога не риск, говори. Реален а винаги риск се говори, особено от инфлуенсъри. А проблем, нали? Ако нещо не си харесвате... Аз съм на мнение. Да, е под ножа, брат. Аз съм на мнение, че човек, ако има някакъв комплекс и си направи добро проучване, това е проблема, че нито ти също не си направил някакво проучване, и аз също не съм направил, защото сме бълъци. Просто е трябва да си проучим нещата. Не бъдете бълъци като нас. И ако наистина нещо ново ви притеснява външния си вид, което не може да превъзмогнете, и сте взели това решение, защото всеки има глава на раменете. И точно пък ние двамата тук да седим с по две операции на носа, да кажем на хората: не си правете операции, не ти ли звучи малко лицемерно? Не, напротив, не ми звучи лицемерно, защото аз съм точно от тия хора, които знаят след това през какво са минали, за да... се превърнат, да имат някакво, щого да е нормално състояние на духа. Защото, а защо нали, си направил? Аз съм направил? Крайно обременен, няма оправия за мен, както знаем. Защо си я направил? Аз направих си я, защото очевидно, че не съм се харесвал. А преди да се оперирам, не можех да дишам изобщо с дясната ноздра. Добре. И дишах през устата. Mm-hmm. Сега не мога да дишам с лявата ноздра и пак дишам през устата. Добре, ще ти задам въпрос. Yeah. Въпросът ми е, ако ти беше доволен от твоята операция, също ли щеш да бъдеш против? Естествено, че не. Но щях да съм доволен. Обаче, какво означава да си доволен? Това е другия момент, че според мен, в много голяма част от случаите, дори да ти направят най-перфектния нос, каквото и да означава това, има също реален риск ти да продължиш да не се възприемаш. Разбира се, разбира да. Се. Страничните ефекти до голяма част от тях има са и... на психологическо ниво. И те са по-сериозната травма, според мен. От това да имаш някакъв крайно дефектен нос, нали? Което, примерно, да ти направят стъпките на челото. Винаги има риск от всяка една интервенция. Аз не казвам, че хората трябва сега да се втурнат и да оправят най-малките си недостатъци, но има, да кажем, мога да ти кажа, има жени, които имат много силен комплекс, свързан с гърдите си. Има жени, които са родили, кърмили, да кажем, и гърдите им са изобщо не са такива, каквито са били преди това, и страшно много ги потиска. И това, което съм чувал аз от някакви хора, слагаш си по-големи гърди, ама те след това седят като някакви топчета. Не са като гърдите, които най-вероятно ти си представяш, не е задължително да си слагаш гърди, може да си направиш корекция, която просто да ти приберат твоите гърди. Не е гарант, не е задължително да си слагаш силикон. Аз познавам едно такова момиче, което си е намаляла гърдите. И какво? Щото имала прекалено големи. И това е било комплекс. Еми, ама това, не, това може да доведе до много проблеми с гърба. Да, да. То обикновено води. Тоест, нека да гледаме малко по мащабно на нещата и да не, не можеш да кажеш, аз съм крайно против, защото имам лош опит. Или аз съм крайно за, всички трябва да се направят, ако нещо не си харесват. Просто, ако някой реши да се направи, да вземе информирано решение. Има достатъчно информация в интернет и има много рискове. Не е гаранция, че ще си харесвате. Не просто, че няма да, че не е гаранция, че ще си харесвате. Аз отново натъртвам на това. Има вероятност да изпаднете в много тежко психологическо състояние, което след това да ви
срине социалните контакти, да ви провали работата, ако щеш. Като цяло има риски да умреш на масата, това също е риск. Ама не е някакъв риск едно на 1 милион, разбираш ли? Да, има риск. Това са 15-20%, което изобщо не е малко да не се възприемеш след това. Това да, са официалните има... статистики. Да, и от другата страна има хора, които изпадат дълбока депресия, защото не се харесват и искат да променят нещо. Аз затова казвам, че по-скоро ако не се харесваш така или иначе на някаква психологическа основа в повечето случаи, затова по-добре е да се опитате да се възприемете, да си повдигнете самочувствието по някакъв друг начин, да наблегнете на силните си страни. Да... Това е по-добрия вариант, да. Съм абсолютно съгласна с тебе. Защото много хора смятат, че ако едва ли не си оправят, приемно си сложат гърди и изведнъж всичко друго и в работата ще им се получи. Което, зависи ако, от работата, което може, ако не сте, нали, в този така сегмент на платената любов, най-вероятно няма да видите кой знае какъв положителен резултат от финансова гледна точка. Това решение да не се взема с лека ръка и със сигурност да се проучи човека, клиниката, много сериозно проучване и запознаване с всички рискове, ако решите да предприемете нещо такова. Ето нещо, което със сигурност не трябва да направите като мен, макар че аз не вярвам, че има нормален човек, който би го направил. В момента, в който аз реших, че примерно ще се оперирам, то аз съм си го мислил, нали, в някакви етапи от моя живота, но не съм стигал до това да чак да отида на лекар. И има едно такова чувство на срам. Той и сега има някакво чувство на срам да разказвам за тая ситуация, защото самия факт мъж да каже, че си е правил пластична операция, си е срамно изживяване, откъдето и да го погледнеш. И това чувство на срам дори ме... накара, не ме е накарал, но е била причината да не отида на няколко лекаря, с които да се консултирам. Аз отидах на един, който съм го гледал от телевизията. Съм виждал тук там е някои известни, които са говорили за при него. При кой си прави носа? Кажи при кой си провали носа. Кажи при кой. Николай Георгиев май се казваш. Просто отидах един път на преглед и той ми каза нещо, което е супер абсурдно. Което след това, като отидах в последствие на втори преглед, когато вече беше късно, ми казаха, че ама как ще ти кажа такива неща? Той ми каза, че трябва да ми сложа някакво нещо си в носа. Някаква силиконова... Забравих какво беше. Нещо, което да ми придържа у носа. И фактически направи една камара неща, които не е трябвало да прави. Да, така се казва. Не ходете при този човек. Това е моята препоръка към всички вас. И всъщност това, което направи, нали, не отидох за да искам второ мнение, което е малумно, макар като ми каза, че трябва да ми сложи този силиконов имплант в носа, ми се стори супер странно, но как ще ми слагаш такива работи в това? Това звучи и въпреки странно, всичко, да, съм го направил. И в последствие проблема беше, че освен, че чисто визуално не седяха добре нещата. Имаше проблеми с въпросния имплант, който там се... който се закрепя. Ох, срам е да говоря за това. Но... късно е, да. Късно е, да. След това стана така, че този имплант се... показа там във вътрешната страна на носа, от едната страна от преградата, се показваше малко. Което на практика означаваше, че може да се получи някаква инфекция и трябваше да се махне по най-бързия начин. А то всъщност втората операция фактически... е само махане на импланта, да, ли беше? Да, там няма никакво, то няма как да има каквото и да било оформяне, защото... Да, много рано е било. Да, защото беше един месец след първата операция и просто трябваше да се махне. И затова трябваше да се направи втора операция. В смисъл, там нямах избор. Искам, не искам. Защото в противен случай, нали, можеше да се образува някаква инфекция, която да има още по-сериозни последствия след време. И така. И вече след това не съм си правил нищо. Но генерално на фона на това, което е правил първия път, защото тая е рязал там, правил глупака,
тъп прост. И дед си вика, материала, който по принцип има носа ти и трябва, нали, да се изгради от кости и така нататък, той ги е махнал. И сега, ако трябва да си правя операция, за да се направи евентуално така, както трябва да се направи, трябва да ми взимат кост от някакво друго място. Там крущя или някакви такива работи. А ти си правил проучване? Е, тогава съм правил, тогава не съм се интересувал. Но тогава след това бях в... Нали, се чуих какво може да се направи въобще и въобще може ли да се направи нещо. И съм ходил на други лекари след това. Мисля, че само на един ходих. И той ми каза, че трябва да мине там година и половина, но заради първата операция, която този човек е направил, така както по дефолт не се прави, и ако бях отишъл на второ мнение, никой друг най-вероятно нямаше ми каже, че трябва това да направим. Да, защото ти най-вероятно се отишъл да ти намалят носа. Каква е логиката? Ти слагат импланти. Ами, да знам, така ми обясни, че трябва да се направи. Защото, да, да не навлизам в подробности за частния ми случай, който имах, но аз съм имал тогава във времето някакви травми такива от спорта, които също не съм ги оправил на време там. Чупене най-вероятно, някакви такива работи, не съм ходил никъде. И то се образува, нали, тук някаква гърбица. Вътре има, вътре наистина, аз не можех да дишам. Аз цял живот дишам през устата. Но иронията, и отидах наистина това да бъде едно от основните неща, които да се оправи, да мога да дишам през носа. Но пак не мога. Пак дишам през устата. Не мога да... В смисъл, ако дишам през носа, не влиза достатъчно кислород. Така че, моя експириенс е тотал щета. Да, и ти затова си против. А хората, които нямат проблеми, няма да са толкова крайно против. Аз за себе си лично има някои процедури, които... Не процедури, ами операции, които никога не бих се направила, като например да се направя гърди, защото... Ти имаш? Да, това е така, но съм чела много пък за импланти, до какви възпаления водят в тялото. Това също може да е много опасно, така че хубаво е човек да прочете. Има една... За една болест много се говори в момента и масово на Запад жените си махат имплантите. Тук още се слага, но там почнаха да махат. И, но пак, аз защо то, нали, обръщам... Имаше някакви вредни такива. Да, които... да. Има една болест breast implant illness или нещо такова, която има страшно много симптоми. Не знам дали е всъщност официална болест, но винаги се опитвам да завъртя нещата, защото моята гледна точка е моята гледна точка. Аз нямам такъв комплекс. Човек, който има такъв комплекс, няма да разсъждава както разсъждавам аз. Човек, който се е правил два пъти операция на носа, не е имал комплекс за носа, как му е изглеждал, така ли? Говоря за гърдите в момента, Любчо. А, окей. От пръстите си искаш да го измучиш. Да се върнем, викаш, на темата. Говоря за гърдите. Точно това е, че като не може крайните мнения, според мен, на никой не помагат. Защото те крайно мнение да кажеш на някой, не си правете то, ако решил да се направи, ще се направи така или иначе. По-скоро това... Въпрос е да наистина, да, особено когато става въпрос за операция на лицето, трябва да се направи доста сериозно проучване, нещо, което аз не направя. Не само на лицето, за навсякъде. И за каквото и да е. Да. Има реален риск, не просто да ви обезобразят, ами направо да не се събудите и се случва. Дори четох някаква статия за гърдите, че жените, след като си направили такава операция и изпадат в някакви травми, се увеличава супер много риска от самоубийство и много са се самоубивали. Аз не казвам, че това някои от нещата, които ще изброим, в никакъв случай не трябва да са комплекс, всички сме различни, но човек може да има такъв комплекс. Има, аз познавам хора, които са си присаждали коса, мъже. Нали? Еми, много има. Да. Което май пак се води пластична операция.
Не знам как се води, но е някакво... Козметична, може би, да. Процедура, да. И там специално пак много зависи къде отидеш, да, но... Е, в Турция мисля, че е меката не, на косата и носовете. Турция е бюджетния вариант за косата. В България знам, че има един много добър лекар, който присажда коса на световно ниво, но той взима примерно 10 пъти повече от... Отново запознат. Защото имам... Не съм... Не съм си правил, но познавам хора, които са ходили при него за това. Да. Не знам тая тема, на тая тема не знам, ето да кажем също интересно, ако един мъж оплешивява и това страшно много го притеснява. Ко правим? Ами, там мисля, че е една идея по-безрисково вече, защото технологиите би трябвало да са напреднали, но пак зависи къде отидеш. Аз съм се интересувал и от това. Той има няколко варианта. Първобитният вариант на технологията да ти присаждат коса е... как се казваше? Режат ти такова, да. Е буквално ти вземат се едно, като е перука ти взимат отзад, да. И ти го плосват отпред. И те вземат само космите, Любчо. Те не ти плосват цялото парче. Е, да бе, то образно казано. Въпросът е, че ти оставят един такъв белег по цялата глава отзад. Mm-hmm. Сега е вадят косъм по косъм, да. Мисля, че. Сега ти вазят фоликулата или фоликула, не знам как. Точно си на ударението. Има... ще бъдеш изненадан. Според мен повечето хора ще бъдат изненадани, ако разберат в България колко много всъщност хора са преминали под някакви пластични операции. Не говорим само за фолк певици или инфлуенсърки, говорим за съвсем средностатистически хора, по-възрастни жени. Ето тук може да поговорим за инфлуенсърите, които си правят операции, очевидно спонсорирани от определени клиники. Нямам представа. Ами, нямаш... Не можеш да нямаш представа. В смисъл, има доста такива случаи в България. И тук, според мен, защо е супер важно да дисклоузнеш, ако си инфлуенсър и си направили операция без пари, ти си нещо като рекламно лице. Защото, очевидно, лекаря в тая клиника, която си я правиш, и даде всичко от себе си, в твоя случай да направи най-добрия резултат. Защото деца вика, това му е рекламата. Но има, доколкото ми е известно, има такива клиники, където има по няколко лекари. И примерно инфлуенсъра го оперира най-добрия, след това другите, тъй като то има голямо количество желаещи след това обикновено, които искат да си променят нещата. И той един човек има ограничен капацитет. И примерно стажанта прави операцията на другите или там някакъв друг лекар, който е в тая клиника. Така че това е много важно да го кажеш. Мисълта ми е, че има хора, които не са го правили. Разсъждавайки на тема нали, инфлуенсъри, операции. Всъщност в България наистина според мен поп-фолк звездите го направиха тренд и създадоха тоя имидж, да, на тялото, гърдите, че какво ли още не. Даже не и толкова и плеймейтките, по-скоро поп-фолк певиците. Да, и в още докато телевизията беше основната сила и всичко се гледаше по телевизията и нямаше интернет, и тогава в интервютата от време на време, като ги питаха, нали, за въпросите, свързани с операциите, и всички отговаряха нещо, което се е наложило като клише. Ако не си го харесваш нещо, оправи го. Да. А аз съм убеден, че половината дори от тия въпросните поп-фолк диви са били в някаква форма на депресия и от резултатите, които са си получили. Да не изброяваме, сам ми хрумна, има някои, които са си правили по, не знам, 3-4 пъти носа. Просто искам да кажа, че тези хора инфлуенсват супер много хора, докато самите те са недоволни от резултата и са в някаква вътрешна борба с това да се приемат и се чувстват очевидно зле в интервютата, само и само за да не се изложат, защото, нали, пак казвам, че то е срам, който много хора няма да преодолеят,
публично да го кажат нещо, което разбира се, аз се правя. Затова казвам, че е супер важно да се обръща внимание на това и ако някой има такава мисъл в главата, просто да знае, че има едни 20% шанс да изпаднеш в много по-тежко състояние и да се чувстваш много по-зле от това, което си в момента. В една паралелна вселена, аз в този си период, в който съм бил, нали, най-зле психически, съм си задавал въпроса дали не бих си направил пак операция, за да може, видиш ли, да се възприема. И си давах сметка, че не. Тъпанар такъв. До тук с операциите. Приключихме, нали, мача с операциите, защото то трябваше да мине и там година-две, защото тогава пък рискуваш. Първо, че стават, всяка следваща става все по-сложна за управяне. И по-скъпа. Да, и по-скъпа, но и по-сложна и повече рискове. Това е по-съществения въпрос и оттам нататък последствията могат да бъдат още по-тежки и рисковете стават все по-големи. Как? Нека да спрем до тук. Брат, холивудската визия ще оставим за някои съпрераждането за след време. Но да, мисълта ми е, че много хора влизат в такъв филм. Трябва да се говори на тая тема, не трябва да само лъскавата опаковка да излиза. Да. Еми, мисля, че след този епизод вече ще няма какво да кажем повече по темата. Е, аз съм сръчен, че го вмъкнеш някъде пак. Единствено в mental health, психично здраве. Там може отново да го разкажеш отново. Ами, да. Там ще има препратка, нали? Mm-hmm. Иначе ти от по десетобалната, ако преди да се оперираш, примерно си давала каква оценка по десетобалната? Каква оценка съм си давала? Аз не съм добре, била... Добре, колко си се харесвала? Еми, харесвала съм се. Аз имах самочувствие и мъжете са ме харесвали. Не съм... След първата операция спадна ли ти така точките, които си давала? Не съм имала точкова система. не съм си харесвала носа. Момента да се напънеш да си се след това... да се оцениш с точкова система. По-скоро, след първата операция, може би накрая някак последната година, защото той се променя. Това е друго, което хората трябва да знаят, че да, като излезете по някакъв начин от някаква процедура, след това нещата се променят и резултата не е един и същ, както в началото. И накрая, но какво ти кажа? Накрая викаш, смъкна една точка. Накрая си викам, мога да се дигнат точките, ако се оправят нещата. И колко време проучваше доктора, при ами, който си би, направиш втора операция? Може би година следях някакви доктори и той, който избрах, най-ново ми хареса, защото забелязах, че те като че ли правят един и същ нос на всички долу-горе, че си имат някакъв техен почерк и той, при който аз реших да отида в крайна сметка, ми изглежда, че прави по-таки естествен, защото аз не съм искала някакво супер малко чипо носле и отидох при него, ама той при него май имаше смъртен случай, знаеш ли, след мен? Да. На масата на повременна mm-hmm. операция. Мисля, че да. Ето, затова е по-добре. Имаше и то... Абсолютно нищо. Как така смъртен случай? Ами, мисля, че нещо с опойка, не знам. Но майко, се чу нещо такова. Да. Майко ми. Еми, то човек може да си умре. Случва се. И то майка, мисля, че млада момиче. Смятай. Така че наистина много трябва да се мислят тези неща. Не. И може би ние като сме си правили операциите първите, със сигурност не е имало толкова много информация по въпроса и със сигурност не е било... Еми, аз преди 9 години съм си правил. Аз преди колко да е било? И двете деца сигурност бяха родени. И другото, което... Не се сещам, да, другото, което след това се случва, което е изключително депресиращо, е ако по някакъв начин нещо смяташ, че не ти е наред и се чудиш, ще се оправи ли там от отците по ти, се заравяш в разни форуми, където хората си споделят опита, някои от тях си споделят и снимки и
това форумите за тези неща, според мен, са нещо, което не те изкарват от подобна депресия. Ако но си, за проучване могат да са много полезни тия групи. Във Фейсбук да. Има ринопластика, има тази безопасна красота и много се говори, доколкото знам, в тая група за, нали, възможните рискове. Тя не е пропластична да. Хирургия, напротив. Еми, може би вече са се променили нещата. Има, има и са полезни според мен. И хората си показват преди и след снимките и точно за някой прехвален доктор, някой ако се е осмелил, нали, да си покаже снимката с недобър или недоволен. Да. И това е полезно, защото виждаш, нали, реално, реални резултати. Сетих се, мисля, че на втората операция, нали, като си под опойка, изпадаш в някакви състояния, дето говориш някакви неща. Аз имам уникални клипове. Аз клипове не знам дали имам, май нямам, но ми разказваха на втория път какво съм говорил. Какво си говорил? Ами тъй като меко казано бях недоволен от този доктор, mm-hmm. нали, това е в рамките на един месец. А ти пак при същия? При същия, да, защото тогава вече бях ходил при друг, но той ме посъветва, че тъй като, нали, това е операция, която няма какво да се направи. Смисъл, единственото, което трябва да се направи, това, което е сложил, да го махне и да затвори там и общо взето каквото стане, нали? Защото нямаш избор. Просто е прекалено кратък срока от първата операция. И както може да се досетите, през този един месец не съм изпитвал много добри чувства към този човек. И после майка ми мисля, че ми разказваше как съм говорил някакви неща, че ще ги изтрепя всичките, ще взривя болницата, ще се върна тук, той ще му щупя главата. Някакви такива работи. Съм бил в интересно състояние. Малко съм ги заплашвал. Една идейка. Аз като... Ма някакви директно с динамит, с някакви взривове, доста описателно така подробно съм описал какво ще му направя на съответния доктор. Аз като съм излязла от опойка, съм казала на анестезиоложката да ме снима с нейния телефон. Значи смятате колко изпращава история. Аз снимам влог. Излизам от анестезия, още не знам на кой свят съм, и казвам на анестезиоложката да му снима за влога, и тя казва нещо, и цял разговор водим, аз съм супер неадекватна, обаче е много смешно, много смешно, и аз съответно после съм заспала и това не го помня. И на следващия ден идва някаква жена, пък аз не съм я виждала анестезиоложката, и тя ми вика да ти пратя клипчетата, и аз стоя и гледам и викам какви клипчета. После като ги видях тия клипчета. Добре бяха нещата. Да. Хората съдят. Постоянно се съди. Ти си направила носа, ти си била добре, че не знаеш какво, ти си направила гърдите. Постоянно се съди и се обижда за някой нещо, че се е направил. Обаче и другото го има, че примерно, ако си в социален... По някакъв начин си покажеш лицето и имаш някакъв дефект, се почва. Имаш голям нос, кривти носа. Значи няма угодия, така или иначе. Или ще си така, или ще си така. Хората са много жестоки и невъзпитани. И постоянно, особено когато снимаш и постоянно се гледаш. На мен лично много давна ми е писано да се гледам. Супер съм с неприятна. И много ми харесва да снимам, обаче това с гледането, то ти писва и всеки божи ден ти виждаш всички недостатъци, нали, съответно и хората ти ги виждат и ти ги навират в носа. Това ти е... Устаряваш. Е, това също при жените. Почнала си да устаряваш и после съкъна, ако си сложиш ботокс, вие те с напълнените с ботокс. Аз и не съм и за ботокса като цяло, но пак... Не съм за ботокса, ама аз нямам и нужда да се сложа. Знам ли ако... След няколко години да, не се знае, викаш. Знам ли ако съм на 50, как ще мисля? Еми, така са нещата. Така че, да. Но
ако някой се притеснява, че ще му се подиграват, или ако сте от тези, дето се подиграват, значи, то някой... другите ти се подиграват, защото са естествени, защото имаш дефекти, винаги някой ще се намери да се подиграва. Ще ти се подиграват, то това е повече от ясно, каквото и да направиш. Има, аз имам една теория, че защото постоянно се обвиняват нали, звездите един вид, че налагат невъзможни стандарти за красота, което в известна степен е така. Обаче, какво да кажем за всички хора, които нон-стоп, ако си покажеш, но са в социални мрежи или в някаква платформа, ако се разпознаваем, постоянно ти навират всичките ти недостатъци, ами хората не са с... Всеки си има някаква психика. Ако постоянно ти се подиграват, че устаряваш, че ти е голям носа и ти всеки божи ден излизаш и се снимаш и това нещо ти е част от работа, да кажем. Булинг е голяма част от желанието на хората да се правят пластични операции. Казвам, че, да, ма ти като си направиш пластична операция, то няма да се промени. Това даже има доста сериозен шанс. Отново повтарям, да се чувстваш по-зле. Затова трябва някакво друго решение да се измисли. Аз много какво си харесвам, но са в момента. И не съжалявам, че съм си го направила. Той си качила две точки след втората операция. Харесвам си, но съм. Мисля, че ми стои добре на лицето. Мисля, че ми отива. Не съм прекалила. Добре ви стои. И аз не съм недоволна от това мое решение. Всеки има право да е доволен или недоволен. Но си била недоволна. Била съм, да, била съм. Което е, нали, така казано е окей, но това е период от, ти казваш, поне една година, но колко е било разликата между първата и втората операция? Е, много години. Еми, значи, това са много години. Но не беше в началото зле, просто с времето стана зле. Личностното развитие е в основата на всички тия неща, но очевидно, може би когато си на 22, не си стигнал пика на твоето личностно развитие и всеки има някакви... Еми ето затова инфлуенсерите като тебе трябва да кажат работете върху личностното си развитие, а не ако не си харесвате нещо, си го правете. Ага, т.е. аз да изляза две операции на носа и кажа Петя, верно, че ти е много голям носа, но ти работи върху личностното си развитие. Не ме гледай ме, че аз съм го перо моя два пъти. Аз смятам, че човек трябва да работи върху себе си. Аз постоянно говоря за личностно развитие, но малко лицемерно би било точно пък аз да изляза и да кажа, не, няма да си правиш. Еми, ето аз ще го кажа тогава. Не се оперирайте, работете върху личностното си развитие. Дори да не се харесвате, след това няма да станете нито холивудска звезда, нито кой знае колко ще ви се промени и външния вид, така че да усетите някаква огромна промяна в интереса към вас. А и в крайна сметка интереса към вас, билото от другия или от същия пол, кой както му харесва, разбира се, не е продиктуван от носа, от ушите, от гърдите, а преди всичко от вашето излъчване, така, самочувствие абсолютно, и персоналити. Абсолютно те подкрепям и смятам, че си прав и това е посоката. Точно така. И както виждате, дори да някой да е доволен от операцията на носа, която са му направили, следващия може да умре на операционната маса. Буквално. Така че, по-добре, не рискувайте това. Си изчакате, като дойде момента. Примерно влак да ви блъсне, инфаркт и така. Да. По-нормални неща. Я кажи, какво правим с косата? Косата... Ще пускаш дълга. Косата е в перфектно състояние, както виждаш. Може ли да помогнем на Любомир Жечев да си постриже косата? Някаква петиция долу. Майко, какво е това? Някой да напише коментар. Любо, пострижи се и всичко го харесайте. Не, бе. Върви много добре. Много съм доволен. От какво, бе, Любо? Какво си доволен сам с шапка? Еми с шапка, защото... Ма каква е крайната цел? Не знам. Черта. Истината е, че аз не знам, но
за да има някаква аранжировка, така да се каже, в момента на косата, още трябва малко дължинка, защото в момента... И какво правиш после с някакво? Каква ти е визията за нещата? Не знам, някакво ще пробвам да съм като Лоренцо Ламас. Назад така ще си я зализвам. Еми, редно е тогава ръчичката ти да не е колкото моите глези. Малко да влезем в фитнеса. Майко! Искаш ли да се фанем на... Не, няма смисъл. Да, едито много на... всеки епизод се хващаме на вас. Ще си видя... направя професионална фотосесия лятото. Така... машкарска. И на багер, може би. Ма или... защо? Защо? Кому е нужно? За... някой искал ли е такава? За да, за да демонстрирам своя бицепс. Постоянно тъпиш смешки правиш, защото излизахме и прекалихме. Леко прекалихме с алкохола. Аз съм много доволен от посланията, които отправих. Не, че си много, ти винаги си много да доволен, защото ти си намислил какво да кажеш, като си го кажеш, за тебе приключва всичко. И ти си доволен, да, но аз мисля, че доста по-скоро разгледахме и тая тема, но ще продължаваме да се борим, продължаваме напред. Благодаря ви, че се връщате. Най-важното е това. Аз го казах 6 пъти. Ти между другото, добре, е не го казвай 7, окей. Okay. Не, според мен трябва да коще 10 пъти да се казва, защото никой не го казва. Всичките инфлуенсъри и звезди повтарят едно и също, което мен много ме дразни. Ма кой повтаря едно и също? Кой повтаря едно? Всеки един, който някога си е правил такова нещо, казва, влиза в клишето, ами ако не си харесваш нещо, оправи го, нали? Но никога не говори за... няма да дам примери, но според мен, съдейки от моя опит, на някой от тия хора им личи, че са преживели нещо подобно. Разбираш? Личи им. Добре. Да го кажа по-просто, личи им, че лъжат, че са доволни от нещата, които си направили. Да. Това е моето мнение, естествено. Ама тук става въпрос, че... Да, ако решат да си направят, да отидат поне на 3 лекари, по моя скромно, даже не 2, поне на 3, които правят едно и също. Mm-hmm. Там гърди, бобрек, полезно, със сигурност е по-добре да се отиде при човек, който прави такива операции, каквито вие искате, не да прави всичко. Да е по-профилиран. Това като съвет мога аз да ви дам, ако случайно решите и Любо не ви е разобедил. Дай полезни съвети. Какво да, може да влезете в различните Facebook групи да ги потърсите, да прочетете, да ви, дори може да питате какво за това, което искате да си правите, кой е ходил към, ако сте насочени към доктор, да ви дадат мнения за него, да си направите проучването много сериозно, влезте и в тая група Безопасна красота, защото пък там няма да ви окуражат да си направите операция, ще разберете по-скоро за рисковете от една такава. Това също ще ви е полезно, за да вземете информирано решение накрая. Ако решите да си правите, много добре проучете лекаря, гледайте да е профилиран в тая сфера. Много добре изговорете какви очаквания може да имате и доколко са реалистични очакванията ви. Абе, като цяло има доста сериозно решение и не подхождайте с лекота към него, за да не стигнете за нашата дередже. Ми може би пък е добре да отидеш на психолог, преди да тръгнеш да си правиш операция, да разкажеш за проблемите си, какво не си харесваш, ушите, носа, окото, там всякакви... Ами някои хора може да не си харесват окото, да, ако има една идея по-криво гледо. Ага, е, това са други операции. Вече. той има много операции, които много неща са. И аз проявявам огромно разбиране към хора, които си правят някои неща. Просто проявявам огромно разбиране. И пак ти казвам, ти си мъж, а от женска гледна точка, да кажем, ако имаш някакви сериозни комплекси, свързани с тялото след раждания, може това много също ти повлияе и да те доведе до депресивни състояния. Винаги имат две страни нещата. Винаги. И познавам лично жени, които се срамуват да са по-бански и това им лимитира качеството на живот,
ако щеш, в семейството им и проявявам пълно разбиране, ако някой се чувства по този крайен начин и прибегне към... Това пък ти да го кажеш ми е супер смешно. Смисъл, ако се срамуваш да си по-бански, ако си сложиш силикон, че ти изчезне, то е срам ли? Не, ма ти мислиш, че има само носи силикон ли? Мислиш, това ли е само? Ай, какво има ли по сукция? Ами не, има случаи, в които гърдите са до такава степен, увиснали са, жената не се харесва, или да кажем корема, че не може, кожа след бременност, увиснала. Това са съвсем реални неща и съвсем реални притеснения. Еми, за това, според мен, това не е кой знае колко сложна операция. Не знам. Да, аз просто говоря на... Но генерално... Споменавам различни... Да, ако не си харесваш тялото, и има... може би първото, което трябва да направиш, защо... е да тренираш, не да си правиш операция. Ти след бременност, да кажем, имаш 4 пръста кожа, която ти виси от корема, така? И ще тренираш тело, и тя ще се прибере. Това казах, че е окей, отиди да поручиш как. Може, така ли? Ами ти по принцип кожата няма как да я оправиш с тренировки. Ами именно, ако си бил много дебел и си свалил рязко 50 кила, да. Да, няма как да го оправиш това. Това да, ето друг интересен пример, че даваш. Изрязва ли се? Има хора, се, които се прави, са свалили страшно много килограми. Говорим наистина за драстично сваляне. И отсякъде виси кожа. Ти против ли с тези хора да се направят? Естествено, че не, ама това е съвсем различно. Нали? Ако си свалил, да, но... 80 кг, това е по-скоро частен случай, отколкото е... Да, но да си родил 2-3 деца и не е частен случай, е случай на много жени. Ами, добре, но това и ти самия е... казваш, че е да си направиш операция съпроводено с срам и по никакъв начин с тия думи не помагаш на хората, които пък наистина искат да променят нещо, което до голяма степен им пречи на качеството на живот. Защото това да не си харесваш нещо и това да имаш някакъв такъв сериозен проблем, може да ти пречи на качеството. Единственото, на живот. Единственото, което казвам, е това, че никой никога, когато стане въпрос за това, не говори за рисковете, които могат да бъдат много повече и много по-съществени от това просто да не се харесаш. Не, това може да ти преобърне тотално в живота и да те вкара в... Да, това го уточнихме вече. Ами това е най-важното. Друго нещо, освен не. Кожата, има ли? Има много неща. 6 пръста на краката. Ти знаеш ли, че имам една приятелка? Ох, това въобще не е смешно. Въобще не е смешно. На Леля мисля, че са й махнали 6-ти пръст от кръка и е ослепяла. Искаш ли аз да ти кажа един факт? Кажи ми. Познавам жена, която има 3 зърна. Така ли? Това май е често срещано. Не съм. Сравнително често срещано. То е по-недоразвито третото. Ма къде е? Е просто да питам къде е долу. Нека за... не да е по средата ли е, от къде да знам. Да. Къде на е? На гърдите, но е по-надолу малко. От едното. Ви явно добре се познава. Я блискаш и излезе. А ти как мислиш, че съм го видял? Някакво на снимка. Оф. Ами... Лоша работа, Любчо, лоша работа. Някой, ако има, да пише в коментарите. Дали. Българите, и аз съм типичен пример за това нещо, се отнасят с много голямо пренебрежение, когато стане въпрос за здравето. Mm-hmm. И с лека ръка вземат, нали, вече разбрахме един тип решения, но и да, по принцип, когато трябва да отидеш на лекар или просто да отидеш на профилактичен преглед, не го правиш. Е така, от... Докато нещо не те заболи. Да, докато нещо не те заболи. Това което, е друга тема, ще направим здраве. Което е принцип на лоша култура, на ниско образование, може би. Да, защото нашите родители са такива. Айде пак. Ами,
Да, на западния свят не е така. А, не, там има не. Няма ли култура да ходиш всяка година поне веднъж на профилактичен там, преглед? Знаеш ли как е създадена тази култура? Не. Там е, аз за Белгия, да кажем за заболекар, имаше, ако ходиш всяка година, те те с пари манипулират, нали, с пари го правят. Така че, ако ходиш всяка година заболекар, ти поема касата повече неща после. Но ако не ходиш въобще на заболекар, каста не ти поема толкова много неща. Имаше нещо такова в Белгия, което е добър начин да мотивираш хората да ходят на... Аз съм изцяло за това да... Очевидно, всичко свързано с здравето, но това си е доста дълга интерес, също така интересна тема, която може да развием. Но така е, да. Само да ни падне и да правиш... Ще изядем. Ще изядем с кориците, човек. Еми, добре. Май да приключваме, а? Ами, май да. Добре. Да приключим с нашия страхотен блиц. Айде. Би ли променил нещо в себе си? Бих поумнял, ако може, евентуално, по някакъв начин. Не, съвършена съм. Е, това ще тригърне много хора. За или против пластичните операции? Аз мога да кажа, че не съм против и не съм и за. Всеки да си направи информираното и да си вземе информираното решение. Е, много добре го каза. Би ли се подложил на подмладяваща процедура? Още не. Само стойте и гледайте. След 40-така почвам драстично да се подмладявам. Защо хората си правят пластични операции? Щото сме тапаци. В повечето случаи комплексари. Ами тапаци сме, да. Ако можеше да си имплантираш суперсила, каква щеше да е тя? Гърди. Ами по-голям член. Страхотно, наистина. А, да. Еми, да, мисля, че имаме за TikTok.